Какво става, хора? Аз съм Никола 123, две точки год. Сега започваме новата и поредица на FIFA 2012, както ви обещах в предишния клип. За нея двете думи нищо няма да казваме. Просто си знаем, че тя е перфектна игра. Ето ще започваме и поредицата. Warning, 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 warning. Subscribe. Абонация. Харесване, споделяне. Сега чакаме FIFA да зареди, аз съм на джойстик, както виждате, джойстик. Джойстика ми е включен към играта. Сега си създаваме един акаунт, ще играем в него. Долу ми напишете, ако искате да играем мултиплеер, ако не искате да го издам. Така, ето и самата FIFA. Тя не е от най-модерните, тъй като е 2012, в смисъл тя е много стар модел, пък да не говорим, че съм имал и 2008 беше направо кошмарна. Но да се надяваме, че няма да ми бъгва този път, тъй като миналия път ми много бъгваше и много ме дразнеше. Не иска да се чува нищо, но да кажем, че някои хора ме накараха да... Добре, аз това име ще си го сменя. Не, чакай. Как се изтриваш? Не. Ай! Така. Класика. Създавах си нов профил, без да си искам. Шибан джойстик. Исках да го делит на стария и да си направя нов, но вече имам два профила и не знам в кое да игра. Обаче ще трябва малко тренировка, тъй като не съм свикнал много. Пък да не говорим, че съм я забравил, защото съм играл преди 2 години. Чакаме сега. Това ме дразни в FIFA 2012. Бавното зареждане, докато на лаптопа е съвсем различно, хора. Ако мислите, че ви лъжа, ще направя видео на лаптопа на FIFA 2011. Така, обаче сега трябва малко да потренирам, тъй като съм забравил, в момента съм включил и мишката, и джойстика. Да, аз не искам да играя туториал, така че мен лично не ме интересува. Сега си издаваме един гейм мод. Само че забравих как се прави и сега трябва да научкаме. Пък да видим какво ще излезе. Не, кикъв, гейм мод, кариер мод, new career. Менеджер много ясно. Не знам, Манчестър Юнайтед или Ливърпул. Манчестър ми звучи по-добре. Така. Винаги влизам така.
И натам. И аз подписвам. И сме готови. И сега, първо почваме иначе да кажем, че малко се объркахме, тъй като кредитни мод. И почваме. Вече имаме писма от Манчестър Юнайтед. Пак продължаваме. Абсолютно според мен скоро няма да има нов матч. Да, ето и нов Манчестър. Искат да разменят играчи. Не, аз не си разменям никога играчите. Скоро, абсолютно скоро няма да има нов матч, аз съм много сигурен в това. Не наближаваме матч пък сега да видим. Ето го, приятелския матч. Мале колко бавно се движи. И те искат да разменят играч, аз пак казвам не. И Ювентус искат да разменят играч, аз пак казвам не. И, драги господа, време е за матч. Ние, както знаем, ще сме такива домакини. Те ще са гости. Почвам. Може да не чуете добре, но това от слушалките, те са просто нещастни. То, щом аз от тук отвънка ги чувам, представете си какво е в ушите ми. Само, че малко ще намалиме. Ще намалиме звука, тъй като много ме дразни този звук. Баси нещастните неща. Ако мога да е по-нещастно от нещастно, аз няма да се очува. Сега си намалим звука. Намалям си звука и се връщам след малко. Връщам се след малко. Та, ето ни пак. Се завърнахме. И е време да видим новите подобрения на FIFA. То е звука, да е звука, в смисъл, защото аз пак не си го настроих. Аз си обичам да ми е точно на 50%, клипа ми. Вече 8 минути този клип. Добре, аре за момент ще го оставим така, тъй като трябва много бързо да продължим с играта. И започваме просто. Няма да слушаме на слушалките, че ги заебем тези слушалки. Както винаги е ставало, ето, и те, както знаете, понеже те са гости и те ще стартират първи. С джойстика ми е пак малко неудобно, в смисъл, отдавна не съм играл и съм малко позабравил. Ако ми вкарат първия гол, няма да се очуда още сега, въпреки че аз също съм... Майка му мръсна, как го спнах. Ако си имате на идея как го боли сега, доста добре си го боли. Охо! Избутване в страни, но това не се зачита като оп. Просто взема... Как мога да удариш така, бе? Как ти нещастника смърдел? Смърдел. Фащай, браво на те, бе, гъс. Фърляй на тия свободните, не на тия несвободните. Аре, аре гол! Аре гол! Аре гол, бе! Какво? Пропуснах гол, драги господа, пропуснах.
Това е вече несериозна работа. Айде, стегнете се малко, бе. Бездарници. Айде, тичай, бе. Така, айде. Плойки са, откриват кой подаде там, бе. Тичай втори гол. Тичай. Да мисля така, защото ще трябва да му подам. Той да удари. Ето ти го гола. Това беше невероятен гол. И 1-0. В смисъл, той е приятелски матч и нищо не печелиш. О, как ще да го съпна. Това ще да бъде брутално съпване от страната ми. Въпреки че аз мога да им подложа крак. Давай. Гикс. Не хвана топката. Аз не съм много сигурен, че мога да му разчитам, тъй като той подава криви пасове. Аз и преди съм играл само на къстанки с този човек и този човек много ме раздразни. Не мога хвана един пас и не мога пораде като това. О, какво избутване е? Защото тук ще има фаул, не се знае. На мен графиката хич не ми харесва, но FIFA 2015 не ми тръгва, тъй че трябва да си останем с тази. Но ако тръгне PES тук, ще правя ревю на тази игра. Но само ако тръгне, няма да се задълбочавам много. Втори гол на Дани Уелбек. Аз принципно скипвам. В смисъл не ми трябва да го гледам това. Та хора, мисля да приключваме до тук с този клип. Ако ви е харесал, дайте му един палец нагоре. Долу в коментарите ще има линк на Facebook страницата ми. Благодаря, че гледахте с мен. До скоро!